Преходът към зелена икономика и икономическите последици бяха основни теми на Брюкселски икономически форум, на който се срещнаха политици, бизнесмени, учени и активисти. Предстоящите европейски избори също бяха обсъдени във връзка с зеления преход, тъй като темата остава неизменна в политическия дневен ред. Според икономическия комисар на Европейския съюз, ключът към растежа е инвестирането в зелени инициативи, защото според него целият свят се движи в тази посока. Ако Европа, която има предимството да е първият ход, отстъпи назад, това ще е голяма грешка. Знам, че трябва да засилим подкрепата си за секторите и регионите, засегнати от зеления преход. Ако не го направим, ще бъде сериозна грешка, но отстъплението ще бъде по-лошо от грешка. То би било катастрофа, не само за околната среда, но най-вече за европейската икономика. По време на форума беше постигнат общ консенсус, че зеленият преход трябва да гарантира справедливост, като се постави специален акцент върху приоритета на социалното измерение. Освен това, според профсъюза, включването на хората в процеса на вземане на решения е от съществено значение. Зеленият преход не може да се осъществи без включването на работниците и гражданите в този процес. Това означава, че работните места ще бъдат загубени, а общностите ще пострадат. Ето защо трябва да приемем на европейско равнище директивата за справедлив преход, която да предвижда тази промяна, да я управлява и да включва работниците в процеса на подготовка и осъществяване на тази промяна. Европейският съюз е критикуван, че е намалил амбициите си за зелен преход поради движението на селскостопанските производители. Според активисти за климатичните промени, това показва сериозен недостатък на блока. Движението на земеделските производители е чудесен пример за това, че не сме имали цялостна визия за това какво представлява преходът към климата. Той също е част от общата селска политика и няма как да я реформираме без него. Тя е напълно в съответствие с зелената сделка. И аз вярвам, че това е от което се нуждаем. Но далеч не вярвам, че трябва да бъдем по-малко амбициозни. Активистите казват, че Европейският съюз няма повече време за губене, тъй като изменението на климата продължава с пълни сили.